Дени Браун, колеги общински съветници, колеги от администрацията, на основание член 23, алинея 4, точка 1 от ЗМСМА, откривам 45-ти редовно заседание на общински съвет Вълчедол. Наличен форум, 15 общински съветника, госпожа Пенчева ще се включи, госпожа Акифова по извинителни причини отсъства. По така направения дневен, представения дневен ред, 19 точки, предложение от ваша страна. Ако няма, който е да, моля да гласува. Против, въздържал се няма. Първа точка от дневния ред е докладна записка от Георги Тронков, от община Вълчедол, относно разделяне на поземлен имот с идентификатор 12574.5.136, частна общинска собственост, съгласно акт за общинска собственост 3542 от 31 май 2017 година в землището на град Вълчедол. Госпожа Маркова има думата. Благодаря. Уважаема госпожа председател, уважаеми Захна и господин Ибрямов, уважаеми колеги общински съветници, уважаеми служители на общинска администрация, Комисията по земеделие разгледа докладната записка относно разделение на подземен имот с идентификатор 12574.5.136, частна общинска собственост в землището на град Вълчедол. Във връзка с необходимостта от осигуряване на поставка за обезвреждане на странични животински продукти и на продукти, получени от тях, както и на специфично рискови материали извън обектите, регистрирани в РВМС, е необходимо да се предостави подземен имот с идентификатор, същия, който го счетах по-горе, по кадастралната карта на землището на град Вълчедол, е необходимо да се раздели на два нови обекта, имота, като един от тях да се ползва за такава площадка. Разделя се на два проекти, на два новообразувани проекти на подземни имоти. Става с номера 1.5.145, с проект на площ от 3000 декара и втори новообразуван проект на подземни имот, номер 5.146, с проект на площ 7732 декара. Съгласно сме с така направения проект за решение, като първо даваме предварително съгласие подземен имот с идентификатор 12574.5.136, частна общинска собственост, землището на град Вълчедол да бъде разделен на два отделни имота, съгласно приложената скица проект за разделяне. И втора точка, възлага на кмета на община Вълчедол да предприеме всички необходими действия от съставени наци за частна общинска собственост за новообразуваните имоти, съгласно направената скица проект за разделяне на землището на град Вълчедол. Благодаря. Колеги, който е дал така направено предложение, ще гласува поименно. Господин Насъв. За. Гаврилов. Да. Василев. Да. Маркова. Да. Димитров. Да. Колева. Кирчев. Да. Колев. За. Петкова. Да. Касанов. Да. Ненчев. Да. Пенчева. Да. Тодорова. Да. Михалева. Да. Алиев. Да. И Радева е за. Втора точка от дневния ред е докладна записка от Меркан Ибрямов за кмет на община Вълчедол относно актуализация на програма за управление и разпореждане с имотите общинска собственост в община Вълчедол през 2018 година. Госпожа Колева има думата. Благодаря, уважаема госпожа председател, уважаеми колеги и съветници. Тази докладна записка става дума за актуализация на програмата за управление и разпореждане с имотите общинска собственост на община Вълчедол за 2018 година. Предвид с следващите допълнителни съобщения ред, тази актуализация на програмата беше разгледана на отделен ноти за изпълнение на тази програма на заседание на правната комисия и решението е приема изменение на програмата за управление и разпореждане с имотите общинска собственост. Имотите, по които община Вълчедол има намерение да учреди ограничени вечни права, и създава точка 7.6, квартал 64, подвъзна на град Вълчедол, създава общинска собственост от 19 юли 2018 и аз за поправка от 14 август 2018 година, частна общинска собственост,
раздел В, моето правителство на Вълчедол има намерение да подаде, се създава точка, нова точка 13, 140 квадратни метра, идеална част от групи 6 по 79, квартал 29, зона на село Искър. И в раздел 5, описание на имотите, които общината има намерение да придобие и с 8 квадратни метра, нова точка 3, става дума за част от сграда Банкопче, площ 139.30 квадратни метра, нуждан на партия етаж на блок 13, улица 3 март. Знаете какво става дума. Предлагам колегите общински съветници да гласуват предложеното решение. Благодаря. Колеги? Поименно гласуване. Господин Габрелов. Да. Василев. Да. Маркова. Да. Жечев. Да. Колева. Да. Кирчев. Да. Колев. Да. Петкова. Да. Хасанов. Да. Ненчев. Пенчева. Да. Тодорова. Да. Михалева. Да. Валиев. Да. И Радева е за. Преди трета точка от дневния ред е докладна записка от Нахран Ибрямов за кмет на община Вълчедол относно продажба на имот, съставляващ 140 квадратни метра, идеална част от групи 6-179, квартал 29, с акт за общинска собственост 3708 от 6 август 2018, част на общинска собственост по плана на село Искър. Господин Колев, мърсуната. Госпожо председател, господин Ибрямов, колеги, документът на община Вълчедол е подадено за предпочитателно заявление господин Милен Иванов Колев, с което заявление господин Колев изразява желание да закупи 140 квадратни метра, предаваема част на минулия имот, който е част на общинска собственост, съгласно акт за собственост от 6.8.2018 година. Предлагам Общинския съвет да приеме следните решения. Първо, дава съгласието си имот, представляващ 140 квадратни метра, идеална част от групи 6-179, част на общинска собственост, плана на село Искър, да бъде продаден на господин Милен Йорданов Колев. Второ, Общинския съвет одобрява направената експертна оценка в размер на 980 лева без ДДС. Трето, възлага на кмета на община Вълчедол да издаде заповед за продажба и след заплащане на продажната цена да сключи договор за постъп на продажба господин Колев. Благодаря. Господин Колев, колеги. Да, въпросът на логичен случай, както в предпад, в двора на въпросния гражданин има част, която е 140 квадрата, собственост на общината. А целият парцел е 3 декара, 750 квадратни метра. Гласуването на тази точка е поименно. Господин Гаврилов? Да. Господин Василев? Да. Госпожа Маркова? Да. Жечев? Да. Колева? Да. Кирчев? Да. Колев? Да. Петкова? Да. Хасанов? Да. Ненчев? Да. Пенчева? Да. Тодорова? Да. Михалева? Да. Алиев? За. И Радева е за. Колеги, четвърта точка от дневния ред е докладна записка от Нахран Ибрямов за кмет на община Вълчедол относно отдаване под наем на 15 квадратни метра от, на част от площадно пространство южно от УПИ 2, квартал 27 по плана на село Стефан Караджа и отмяна на решение номер 1164 от 27 юни 2018 в общинския съвет Вълчедол. Госпожа Колева има думата. Благодаря, уважаема госпожа председател, уважаема госпожа и господин съветници. Тук става въпрос за отдаване под наем на част от площадно пространство, лична сума собственост в село Стефан Караджа. Сещате се, че ние бяхме взели такова решение за отдаване под наем, но тогава беше от заявлението, беше точно, че искат 10 квадратни метра. Сега се оказва, че не може. Понеже тази част, където е по-скоро да разплавим на преносваеми обекти, на селската на тази част, и тя да сложи 15 квадратни метра, т.е. ние трябва да отменим тази решение на 10 квадратни метра, да
решение за 15 и създаването на найем на 15 квадратни метра. Моя въпрос е обаче, говорим ли с заявителката, че заявлението, което е приложено, е за старото решение за 10 квадратни метра. Да, за 10 квадратни метра. Старото е. Говорим ли с нея, че ще се създадим 15 квадратни метра? Говорим ли, да, тя по строяне във отсъствам. Коментирано е с заявителката. Ми, аз се предлагам на това, беше на темата за който на представяне на правната комисия. Предлагам общинския съвет да вземе следното решение на основание член 21, алинея 1, точка 8, от закона за местната администрация, член 14, алинея 7, от ТОС и няколко члена с наредбата за разпореждане с общинско имущество. Отменям решение 1164 от 27.06.2018 година. Именно в това решение става въпрос на 10 квадратни метра. И имаме ново решение. В това решение дава съгласие да се даде под наем за срок от 5 години след провеждане на публичен търг с явни данни на част от площадното пространство с площ 15 квадратни метра. Нужно от Руси 2, квартал 23, стена на телосетна сърча за поставяне на преместваемо без и търговска дейност. Размера на депозита 50% по начална месечна нетна цена за участие в търга. Като втора точка, като втора линия точка 3, определя Кирчо Кирчев, общински съветник, да бъде включен в състава на комисията за провеждане на търга. Точка 4. Одобрява тръжната документация и 5. Възлага на кмета на община Вълчата да организира подготовката и провеждането на публичния търг, предаде заповед и сключи договор за найем с кандидата с печелил публичния търг. Ако че си това ясно, предоставяме на комисия. Благодаря, госпожо Бойна. Колеги, въпроси? Ако нямате въпроси, връзваме към моя поименно. Господин Гаврилов? Да. Господин Василев? Да. Маркова? Да. Жечев? Да. Колева? Да. Кирчев? Да. Коля? Да. Петкова? Да. Хасанов? Да. Ненчев? Да. Пенчева? Да. Тодорова? Да. Михалева? Да. Алиев? Да. И Радева е да. Колеги, пета точка от дневния ред е една заповед от Местан Ибрямов за кмет на община Вълчата относно учредяване на възмездно право на строеж върху имот УПИ 6, квартал 64 по плана на град Вълчата, акт за общинска собственост 3686 от 19 юли 2018 и акт за промяна 3720 от 14 август 2018, частна общинска собственост. Господин Хасанов, благодаря. Благодаря, уважаеми господин председател, господин кмет, колеги съветници. До кмета на община Вълчата е постъпило заявление от Живко Стоянов, с което изразява желание да се учреди възмездно право на строеж от 50 квадратни метра в имот, частна общинска собственост, съставляващ УПИ 6, квартал 64 по плана на град Вълчата. Към настоящия момент този квартал е с отреждане за жилищно застрояване и се ползва от общината. Предлагам Общински съвет Вълчата да вземе следните решения. Първо, дава съгласие да бъде учредено възмездно право на строеж върху въпросния имот за срок от 5 години, считано от дата на сключване на договора. Второ, одобрява направената оценка в размер на 760 лева при учредяване право на строеж върху пак в същия имот. Трето, размера на депозита за участие 20% от началната тръжна цена. Четвърто, Общинския съвет трябва да избере Общински съвет, който да бъде включен в състава на комисията за провеждане на търга. Нашата комисия отново предлага това да бъде господин Кирчев. Това дублира, не знам дали е проблем. Пет, одобрява тръжната документация и шесто, възлага на кмета на община Вълчата да организира
да организира подготовката и провеждане на публичния търг, както да избере заповед и да сключи договор с печелилия търга. Да, благодаря, господин Мишан, колеги. Дневния ред, докладна записка от Меркан Ибрямов за кмет на община Вълчдол относно покана за провеждане на извънредно заседание на общо събрание на Асоциацията по ВИК на обособена територия, обслужвана от водоснабдяване и канализация Варна ОД, град Варна. Госпожа Колева има думата. Госпожо председател, уважаеми колеги, с писмо от областния управител Стоян Пасе, 17.9.2018 година се отправя покана за община Вълчедол за участие в извънредно заседание на събрание на Асоциация по ВИК. На обособена територия, обслужвана от водоснабдяване и канализация Варна ОД. Това извънредно заседание ще се състои на 16.10.2018 година. И всички знаем, че в момента наш представител на общината е господин Тронков, поради невъзможност той да участва в това извънредно заседание на асоциацията, е необходимо общинския съвет да вземе решение за представител. Предлагаме следния проект за решение. Точка първа, поради тук на кмета на община Вълчедол, предполагава Меркан Ибрямов е представител на общината в асоциацията по ВИК в съгласие член 178 е. Алинея 3 от Закона за водите да гласува с оглед националната защита и интереси на общината по точка 1. Точка 1 от внесения дневен ред, за всички вие го имате, е обсъждане приемане на препоръчителния размер на вноската на държавата по бюджета на асоциацията за 2018 година, размер на
Седма точка от дневния ред е докладна записка от Мерстан Ибрямов за кмет на община Вълчедол относно кандидатстване за отпускане на краткосрочен кредит от фонд КЛАК ЕАД за окончателно плащане във връзка с изпълнение на проект BG16RF на OP001-3.002-009-COI ремонт, преустройство и осигуряване на обществено достъпна среда в професионална гимназия земеделие и горско стопанство в село Степан Караджа. Господин Колев, имате думата. Благодаря. Господин Ибрямов, колеги. На редовно заседание на Комисията по бюджет и финанси разгледахме докладната. Като срока за изпълнение по този проект е научното ремонт, преустройство и осигуряване на обществено достъпна среда за земеделската гимназия в село Степан Караджа, финансирано от оперативна програма Регионалния инвестиционен растеж на 14.06.2019 година. А срока за изпълнение на СМР по този проект приключва през месец октомври 2018 година. Понеже ми е ясно, че общината няма пари за окончателно плащане на средствата за изпълнение на проекта, предлагам да одобрим искането за краткосрочен кредит от фонд КЛАК ЕАД. Както господин Ибрямов обясни на комисията, той е фонд и към Министерски съвет, като всяка една община може отделно да се договаря за лихвения процент и за мисля, че с срока не може, срока е 12 месеца. До 12 месеца. Лихвата е фиксирана. Не е малко. Като максималния размер може да бъде 320 000, да, който се договаря. Индивидуалност с всяка община след разглеждане на стъпилите документи. Та идея на малко функциите на Софрия Великова, но госпожа Великова, може да обясните, да разясните това, което говорихме на функции. Съвсем накратко. Това е докладна записка, която фонд ФЛАК, който е инструмент само и единствен за общини. Тоест, целта е да подпомага общините, тогава, както и вие казахте, господин Колев, колкото до размера на лихвения процент, значи това е максималния размер. Това не означава, че за нашата община ще бъде този размер. Ние сме представили цял комплект документи, на базата на които по отношение на това какво е финансовото състояние на общината, рейтинга на общината, административния капацитет на общината ще бъде определен индивидуален размер. Това е максималният размер, на който по никакъв начин не може да се случва последствие споразумение с фонд ФЛАК, съответната банка, която е избрана от Министерския съвет, уникът. Само това е сега да помня. Благодаря. Колеги, въпроси към госпожа Беликова? Ако няма, поименно гласуване. Отново господин Добрелов. Да. Господин Василев. Да. Маркова. Да. Жечев. Да. Колева. Да. Кирчев. Да. Колев. Да. Петкова. Да. Хасанов. Да. Ненчев. Да. Пенчева. Да. Тодорова. Михалева. Да. Алиев. Да. И Радева е за. Колеги, 8 точка от дневния ред е докладна записка от Мерстан Ибрямов за кмета на община Вълчедол относно одобряване на разходи за командировка на кмета на община Вълчедол. Господин Колев. Господин председател, господин Ибрямов, колеги, предлагам да приемем разходите, командировъчните разходи на кмета за периода 27.2018 39.2018 година, които са в размер на 50 лева. И пътните разходи са в размер на 385 лв. 11 стотинки, които се извършва с общинския автомобил Opel Insignia. По маршрута Вълчедол, София, Вълчедол, Вълчедол, Плевен, Вълчедол. Благодаря, господин Колев.
Да. Жечев? Да. Колева? Да. Кирчев? Да. Колев? Да. Петкова? Да. Пасанов? Да. Ненчев? Да. Пенчева? Да. Тодорова? Да. Михалева? Да. Алиев? Да. И Радева е за. Колеги, девета точка от дневния ред, докладна записка от Мерскан Ибрямов за кмет на община Вълчо относно преразпределяне на субсидия в местни дейности в полза на сдружение с нестопанска цел на територията на община Вълчо дол. Господин Колев, имате думата. Благодаря. Господин председател, господин Ибрямов, колеги. Докладната реагирате на Регионалното състояние на Комисията по бюджет и финанси. Става въпрос за детски отбор в Михалич. Председателя на ТК Спортист Михалич уведомява, че ще преустанови дейността на детския футболен отбор, като този футболен отбор преминава към ТК Вихър 2016 Вълчо дол и съответно паричките, които са разходвани от футбол Михалич, са 1500 лева. Предлагам да ги прехвърлим за футболния клуб в Вълчо дол. Това са за детския отбор. Благодаря. Колеги, въпроса от цели време на комисията. Детския отбор на Михайлович се влива в Вълчо дол, както миналата година, пък Вълчо дол се беше влява. Къде са повече деца, съответно, за да запостите по-добра организация и провеждане на мачовете в Вълчо дол, сега има ремонтирана е базата и е по-комфортно и за децата. Осигурен е транспорт с автобус, благодарение на общинска администрация и така добре се справят, играят. Всяка събота или неделя, двата отбора. Така че... Отново сме за поименно гласуване. Господин Гаврилов? Да. Господин Василев? Да. Маркова? Да. Жечев? Да. Колева? Да. Кирчев? Да. Колев? Да. Петкова? Да. Касанов? Да. Ненчев? Да. Пенчева? Да. Тодорова? Да. Михалева? Да. Алиев? За. И Радева е за. Колеги, 10 минути почивка, ако ми дадат отнява. Благодаря. Колеги, 10-та точка от дневния ред е докладна записка Мерскан Ибрямов за кмет на община Вълчо дол относно актуализация на инвестиционната програма на община Вълчо за 2018 година. Господин Колев, имате думата. Господин председател, господин Ибрямов, колеги, след направен преглед и анализ на инвестиционната програма на община за 2018 година се налага актуализация на планираните приоритети. Като предлагам общинския съвет да приеме следните решения. Общинския съвет Вълчо дол дава съгласие инвестиционната програма на община Вълчо за 2017 година да бъде актуализирана и допълнена както следва. По-надолу колегите по НАПА са посочени обекти, финансирани с целева субсидия от републиканския бюджет и обекти финансирани със средства от собствени приходи. Разбира ли докладната на редовно заседание на комисията по бюджет и финанси? Мисля, че имаше някои въпроси, които получиха и отговори. Благодаря. Господин Колев. Един въпрос възникна на почивката към госпожа Йорданова. Да го зададем. Втора точка доставка и монтажни санитарни контейнери за басейн в град Вълчо от 2 броя. Било 12500 става 0. Осигурени са по проект Красива България. За това монтажът. Добре. Така предполагам, но ще пак да го уточним. Да, така, колеги, аз зададам въпроса. Вие, ако имате въпроси. Поименно е гласуването. Господин Гавайлов? Да. Господин Василев? Да. Маркова? Да. Жечев? Да. Колева? Да. Кирчев? Да. Колев? Да. Петкова? Да. Касанов? Да. Ненчев? Да. Пенчева? Да. Тодорова? Да. Михалева? Да. Алиев? Да. И Радева е за. Колеги, 11 точка от дневния ред е докладна записка от Мерскан Ибрямов за кмет на община Вълчо дол относно организация на столовото хранене в училищата на територията на община Вълчо дол за учебната 2018-2019 година. Госпожа Петкова има думата. Уважаема госпожо председател, господин Ибрямов, колеги,
Организацията на ученическото село хранене в училищата се регламентира в два нормативни документа. Един е за постановление 88 на Министерския съвет, а другия е инструкция номер 2. И двата документа са приемани много назад във времето. Още тогава, когато все още нямаше делегирани бюджети и беше нормално общинския съвет да определя каква да бъде себестойността на обяда, каква да бъде надоспълна стойността, тъй като средствата се осигуряваха от бюджета на общината. Сега в момента ситуацията е доста по-различна и, както виждате, тук от сайта при решението, предложението на директорите са според това по тяхна преценка, според бюджета, с който разполага, според социалния статус на родителите на учениците, според някакви политики на задържане на учениците в училищата. Тъй като тези нормативни документи все още са в сила, ние ги спазваме в Общинския съвет. И това, което може да направи, е да потвърди предложението, което са направили директорите. А тяхното предложение всъщност е в самото решение, което е изписано. Нали, за всяко училище предложението е различно. За Сува Целовешки град Лошка, себестойността на един купон е 1,40, 40 е дотацията, цената на купона е 1 лев. В Огнено училище Свети Лазарски село Червенци, себестойността на един купон е 1,20, 1 лев в училището, което оценява храната на учениците, цената на купона е 20 стотинки. Огнено училище Василевски село Михалич, себестойността на купона е 2,28. Субсидията е 1,48, с която се коефициентира 80 стотинки, плащат учениците като цена на купона. От ученица от подготвителната група и от първи клас се хранят безплатно. В основно училище Кмена Добрицка село Стефан Кръжест е безплатността на един купон е 1,20. Субсидията за коефициентиране на храната е 76, цената на купона е 50 стотинки. И професионалната гимназия по земеделие и горско стопанство, себестойността на един купон е 2,80. Субсидията за поясняване на храната и бюджета на училището е 2,30. Цената на купона е 50 стотинки. Тук виждаме обаче, че за учениците, които нощуват в общежитието, които ползват ученическото общежитие, значи те имат и закуска, и обяд. Закуската е в размер на 2,34, обяд на 2,80 и това е абсолютно безплатно за тях. В комисията обсъдихме този въпрос, къде училището отделя средства за това. Всъщност има отделен стандарт за учениците в общежитие и всъщност този стандарт покрива стойността на този обяд. Предложението на комисията е да вземем решение, което предложено. Това е предложение на директорите. Благодаря. Колеги, въпроси? Гласуването на тази точка е поименно. Господин Гаврилов? Да. Василев? Да. Маркова? Да. Жечев? Да. Колева? Да. Кирчев? Да. Колев? Да. Петкова? Да. Хасанов? Да. Ненчев? Да. Пенчева? Да. Тодорова? Да. Михалева? Да. Алиев? Да. И Радева? Да. Колеги, 12 точка от дневния ред, докладна записка от Меркан Ибрямов, за кмет на община Вълчедол, относно информация за подсобността на общинските учебни заведения за новата учебна 2018-2019 година. Отново за такова. Комисията разгледа и така представената за по-скоро информация, както е записано за подсобността на училищата в и на детските градини в община Вълчедол. Тя отново е изготвена по информацията, които са предоставили директорите на учебните заведения. Всъщност от това, което се запознахме, е следното. По няколко показатели е представена тази информация. Първият е осигурена с ученици, учебни помагала и учебна документация за началото на учебната година. Всички директори дават информация, че са осигурили учебни помагала и учебници. Това е особено важно за училищата, тъй като от първи до седми клас
Те осигуряват безплатни учебници на учениците. Това вече е направено от всички общински училища. Втория показател е ресурсна обезпеченост в училището и обслужващите звена. В всички училища и детски градини, изключение на детската градина в село Генерал Киселово, учителите, които са назначени, отговарят на изискванията за вземане на длъжността. Там, вероятно, поради факта, че само половин щат, половин броят е обявена за учител, не е заета от редовната и е назначен човек, който да изпълнява тази длъжност. Третият показател осигурен с много отоплителния сезон. От всички представили информацията, всъщност само детската градина, вълчето и училището се отопляват на газ. Училището от Червенци се отопляват от нация, също останали училище и детски градини, ще са твърдоволиво. Никол от директорите ми заявява, че има някакъв проблем или ще се появи такъв проблем с отоплението. Санитарно-хигиенните условия, състояние и проблеми навсякъде вероятно са получени разрешения по отрези и няма някакви сериозни предписания, които да пречат на спешването на учебната година, да са попречили. Това последния показател е извършени ремонтни дейности. Съдно успяха да са извършени някакви ремонтни дейности. Детската градина в Есеница, в информацията си, директорката посочва някакви проблеми, които съществуват. И в информацията на госпожа Пенчева за Червенци има, освен извършени ремонтни дейности, има посочени още няколко неотложни, които трябва да бъдат извършени. Вероятно тя търси начини да направи това. Всъщност комисията приема информацията единствено с препоръката да не е така назад във времето. Дори аз мисля, че и на сесията, която би се направила в края на август, пак ми не е много рано да се представи такава информация, защото вече е доста отлично след началото на учебната година. И ако може общинския съвет нещо да помогне да вземе някакво решение или нещо, така е доста ли така много време. Иначе, продължението на комисията е да се приеме информация. Благодаря, госпожо Петкова. Ще бъде отразено, когато прави новия за новата година. Да, може би края на август. Аз имам само една забележка. Начин на представяне. Някак си не е добре оформено, таблично. В смисъл такъв може и по-прегледно да е отделено. Да бъде в това да е в таблица, но примерно таблица за едно случай, за друго. То сега в момента е трудно. Труден е ориентира, когато се гледа, не е прегледно направено. Това е само като забележка. Да, не си, то е ясно, че сега нещата там няма как да ние да се взаимодействаме в тях. Това е много по-разнежа. Дарованите са ставени още с детски градини. Това момент има някакви яснотата въпроси, защото не бих се радвам на колко време, но може да. Ами не знам, защо да е това е. И вие всички си писат парите в Боско, които избирали са транспортни фирми. Всички имат право да избират транспортни фирми, нещо се бавят. Той за. Тук не знам и за общинските, за кметствата и там се бавят. Като цяло за население това, за година това чувам аз. То това е ясно, но на детски родина, нали няма как днешно време да се усложни и да няма имат и те самостоятелно и няма там, те се избират на стана фирма. Те са едно на пелинчо, които се прави, че не се слушваме за един думата на студията. Все пак има някакъв минимален запас от предни години, някакъв количество дърва. Това ще стои в местната, има тази информация. Имам и през лято, колкото не казвате, ви сме на тази дървета. Но от нас, каквото се искаше да направим, ще се свържем с тези, които трябва да ги извозят и да ускорят процеса. Приоритет за детски градини на училищата,
казвам, най-вероятно да има някакво количество, което се разпърси в нещо. Много е верно, ако има приемам забележки. Благодарим. Колеги, който е за така направено предложение, моля да гласува. Против, въздържали се няма. Тринадесета точка от дневния ред е докладна записка от Меркан Ибрямов и за кметна община Бълзгъл относно придобиване на имот, съставляващ част от сграда Тиребанков офис с площ от 139.30 квадратни метра, намиращ се на партерен етаж на блок номер 13, улица 3 март, находящ се в УПИ 31, квартал 29, по плана на град Вълчедол. Господин Колев. Може председател, господин Ибрямов, колеги, изпълнение на общински план за развитие, община Вълчедол има намерение да закупи част от сграда, банков офис, площ от 139,30 квадратни метра, находящ се на паркинг етаж на блок 13, улица 3 март. Средствата за продажбата на продажбата са предвидени в инвестиционната програма на община Вълчедол за 2017 година за разследване 25,000 лева. Предлагам Общинския съвет да приеме следното решение. Първо дава съгласие на Вълчедол да закупи част от сграда банков офис с площ от 139,30 квадратни метра, намираща се в паркинг етаж на блок 13, улица 3 март. Второ, омолчава кмета на община Вълчедол да предприеме необходимите действия за подписване на договора за продажба на имота. Колеги, на заседание на правната и на бюджетната комисия обсъдихме този въпрос, тъй като това е двете комисии. От една страна бюджетната с средствата, от друга страна правната, доколко това е уместно да се извърши. Очаквам от вас, ако има недоизяснени въпроси по тази докладна. Конкретно не, но това, което ще се прави после, в изпълнение на самия общинска план за развитие. Насърчаване на това, което е за младежите, подобряване качеството на живот и така нататък. Града. Това, като идеята, която сме говорили много назад във времето и за вас, господин Тронко, се обсъждал, да се направи зала за фитнес и да има помещение за, като клуб по интереси за младежи. Защото винаги от самите младежи в град Вълчедол е било така като упрек към нас, че няма нито подходящо место, където да е фитнес, нито подходящо место, където да се събират. Защото в момента фитнеса, който е, ако може да се нарече фитнес, в мазата на Чаш, не е уместно, там е много студено. За лято е окей, но зимата просто не става. И не е удачно там по редови причини. Но тук е на центъра, може да се обособи, тъй като е 140 квадрата, е достатъчно. Има и дами, които желаят да посещават фитнес. Така, колеги, гласуването и тук е поименно. Господин Добрилов? Да. Господин Василев? Да. Маркова? Да. Жечев? Да. Колева? Кирчев? Да. Колев? Да. Петкова? Да. Казанов? Да. Ненчев? Да. Пенчева? Да. Тодорова? Да. Михалева? Да. Алиев? Да. И Радева е за.
Колеги, 14 точка от дневния ред е докладна записка от Меркан Ибрямов, за кмет на община Вълчедол, относно промяна в характера на собственост на офис 7, квартал 26, клона на село Михалев, с акт за общинска собственост номер 873 от 13 декември 2007, от публична в частна общинска собственост. Госпожа Колева има думата. Уважаема госпожа председател, уважаеми колеги, относно смяна на характера на собствеността, а именно публична общинска собственост да стане частна общинска собственост. Става въпрос за офис 7 в квартал 26 на село Михалевич, акт за общинска собственост от 2007 година, като собствеността е публична. За същия имот има изработен план за застрояване, приет с изпълнение на ред от 4 септември тази година на общински експертен съвет на изпълнение на територията, който също е одобрен с заповед на кмета на община Вълчедол от 5 септември 2018 година, с което се променя предназначен на имот от защитна зелена на имот от производствен склад на ГЕИ. Предвид горе описаното обстоятелство, във връзка с член 6, алинея 1 от Закона за общинска собственост, предлагаме Общинския съвет да гласува следните решения. Обявява Общинския съвет, квартал 26, община на село Михалевич, акт за общинска собственост 8.3 от 13 декември 2007 година с площ 6.985 квадратни метра от публична, от имот публична общинска собственост до имот частна общинска собственост и като второ решение упълномощава кмета на общината да предприеме необходимите действия за отчитане както и писмени на акт за общинска собственост от 2007 година, номер 883, и постави на това за частна общинска собственост. Има акт за публична общинска собственост, но протокол на комисията. Благодаря, госпожо Колева. Колеги, ще си позволя с две-три думи да внеса разяснението, защото не са присъствали на комисията. Става въпрос за един имот в село Михалевич, с който общината се бори общо взето 10 години, докато стигна до този момент, което разбира се не без помощта на дирекцията на общинската служба по земеделие. И съжалявам, че госпожа Милка Янева не е в залата, за да я поздравя, че тя най-сетне успя да се пребори. Става въпрос за едни 6 декара, които биологовътството в Вълчедол, село Михалевич, което съществува сега. Това нещо ще бъде закупено, предполагам на следващата сесия вече ще може да бъде предложено от нас, към нас за одобрение, за закупуване от МИСКО и да може да ни понече, за да може да се разрасне фермата. Но в общи линии 10 години коства на общината да стигне до това нещо, което не ще гласуваме, за което адмирации към администрацията ще успяха да се преборят с капаните на държавата. Само да отеяваме. Да. Така, това беше моето лирично отклонение в тази докладна. Ако има въпроси, който не, пак е поименно. Господин Гаврилов? Господин Василев? Да. Маркова? Да. Жечев? Да. Колева? Да. Кирчев? Да. Колев? За. Петкова? За. Хасанов? За. Ненчев? Да. Пенчева? Да. Тодорова? За. Михалева? За. Алиев? За. И Радева е за. Колеги, 15 точка от дневния ред, докладна записка от Меркан Ибрямов, за кмет на община Вълчедол, относно разрешение за изработване на проект за ПУП телефон за строяване за промяна на предназначението на поземлен имот с идентификатор 12574.49.55
кадастралната карта на град Вълчедол от земеделска земя терен Нива в поземлен имот за гробищен парк. Господин Хасанов, имате думата. Благодаря, уважаеми господин председател, уважаеми господин Кмет, колеги общински съветници. След запознание с заявлението и придружаващата го документация се установи, че поземленият имот попада в земеделска територия с начин на трайно ползване Нива с площ 23,647 декара. Имотът представлява част на общинска собственост, ситуиране в началото на града през входа от село Стивка и граничи с съществуващо гробище. Необходимостта от обособяване на нов терен с отреждане за гробищен парк възниква поради изчерпване на капацитета на съществуващия. Предавам Общинския съвет Вълчедол да вземе следните решения. Първо, разрешава изработване на проект за подробен устройствен план, план за застрояване, за промяна на предназначението на имота от Нива в загробищен парк, обществено озеленяване, озеленяване по площи с друг специфично предназначение. Проектът да се изработи като окончателен проект, който да бъде внесен в общината в срок от една година след влизане в сила на настоящото решение. Второ, одобрява заданието по член 125 от ЗУТ за възлагане изработването на проект за подробен устройствен план, план за застрояване на имота и съгласно член 124 по алинея 4 от ЗУТ, решенията по точка 1 и по точка 2 не подлежат на оспорване. Благодаря. Колеги? Гласуването е поименно. Господин Гаврилов? Да. Господин Василев? Да. Маркова? Да. Жечев? Да. Колева? Кирчев? Да. Колев? Да. Петкова? Да. Хасанов? Да. Ненчев? Да. Пенчева? Тодорова? Да. Михалева? Да. Алиев? Да. И Радева е за. Колеги, 16 точка от дневния ред. Това са заявления за еднократни помощи. Давам думата на господин Василев. Да, да. Благодаря. Уважаемо да бъдам председател, уважаемо колеги, тази сесия са постъпили 14 заявления за помощи. Комисията ги разгледа внимателно, предварително съобщение с дирекция социално подпомагане и с приятели седмица на следното. Шиев от система Кържа не. Иван Димитров от нас от система Кържа не. Димитричка Димо от Димитрова дали с нея на месец 50 лева. Не. Йордан Димов и Иванов не. Това са братите. Николай Кръстев от Волчедо 40 лева. На физе Али Сулейман, Радан Вавилона, не. Йорданка Иванова Русева от Бояна, 50 лева. Али Исмаил Ваниев от Радан Вавилона, не. Ангел Христов Ангел, дали се Майгенс, 60 лева. Същия получава и интеграционните банки. Не. Димка Светлана Иванова и Митко Георгиев Станев от Вълчедол 50 лева, че са по 50 лева на двамата и запалена на къщата. Русица Иванова Асенова 40 лева, Васил Ангелов Георгиев също му дали 60 лева януари месец, не, той също получава интеграционни добавки и Руска Йорданова Петкова 100 лева или още 330 лева. Благодаря, господин Василев. Колеги, който е за така направен предложение от цялата комисия, моля да гласува. Против? Въздържава 17 точка от дневния ред е докладна записка от Яна Радио, председател на Общински съвет, относно финансово подпомагане на имена Мустафа Айдемир от село Генерал Селово.
касаеше за жител на село Генерал Киселово, който има поставена диагноза атеросклероза на артерии на крайници. В момента е в Токуда, болница Токуда в град София. Има направена интервенция, оперативна. Отделно е настанен в хоспис, докато се стабилизира, за да му бъде правена втора интервенция. Обсъдихме го с никой, сега не бих искала по така лични неща да коментираме. Има документи, които са при вас, след кризи. Това, което е като предложение, да бъде отпусната еднократна помощ в размер на 1000 лева, с което по някакъв начин да подпомогнем семейството на въпросния жител на село Генерал Киселово. Той е бивш учител, съпругата му е бивша учителка. Мисля, че на задно време са направили доста за нас и децата. Това е предложението. Тук ти пише, че предстоят още операции. Да, да. На ОРЕ. И сега му открили, не зараса ли? Да, ситуацията там е доста сложна. Само да ви кажа, че Николай, този господин от Вълчедол, който беше проблем, да, на който помогнахме, се зарадвахме, защото казах, че са бъдели вече с колелото. Да, да, не съм билет и аз пак. Да, нали, което го настанихме в хоспис. Да. И на улица Гилби. Да, да. Нали, това беше на легло с инсул, да. Да, вече, нали така, ви казвам, с наша помощ. Ако можем да следващата интервенция на която е. Да, който е за така направеното предложение за Юнал Мустафа Айдин, моля да гласува. Против, въздържали се няма. Благодаря на колегите. 17 точка от дневния ред е докладна записка от Мерцан Ибрямов за кмет на община Вълчедол относно допълнително споразумение номер 4 към договор за директно предоставяне на безвъзмездна финансова помощ по проект осигуряване на топъл обяд 2016-2020 година. Господин Колев, имате думата. Благодаря. Председател, Ибрямов, колеги. Докладната е за на глаза да ви кажа, тя е за тези допълнителните 10 човека, на които гласувахме. Значи за тези 100 човека ние трябва да осигурим 16912 лева. Това е на общинския съвет да вземе следните решения. Първо, общинския съвет да помощава Мерхан Ибрямов за кмета на община Вълчедол да подпише запис на заповед, да се процеси без възноски, платима на представяне в полза на Министерството на труда и социалната политика, Агенция за социално подпомагане, по номер 16912 за изчакване на 20% авансово плащане от общата стойност на допълнително споразумение 4 към договор за директно предоставяне на безвъзмездна финансова помощ по оперативна програма за храни и основно материално подпомагане, фонд за европейско подпомагане на най-нуждаещите лица в изпълнение на проект с обявяване на топъл обяд 2016-2020 година, като се приспаднат сумите за получени авансови плащания. Второ, Общински съвет Вълчедол дава съгласие за ползване на временен безлихвен заем със средства от бюджета на община Вълчедол за размера на извършените допустими разходи. Средства да бъдат прехвърлени в бюджет на сметка за средства от Европейския съюз на община Вълчедол, чрез която се извършват плащанията по това допълнително споразумение. Благодаря, господин Колев. Колеги? Да, благодарение на екипа, на администрацията, 300 и колко души храним? 350. Което е голям успех е за нашата администрация. Така че, добре, да гласуването.
Господин Василев? Да. Маркова? Да. Жечев? Да. Колева? Кирчев? Да. Колев? Да. Петкова? Хасанов? Да. Ненчев? Да. Пенчева? Тодорова? Михалева? Да. Алиев? Да. И Радева е за. Колеги, последна точка в дневния ред е утвърждаване на съдебни заседатели. Има промени в доста от нормативните документи, които касаят съдебните заседатели. Доста неща са променени от това, което го назад годините. Спряхме се на 4 дами, тъй като изискванията, освен че да има висше образование, е и в какво направление от висшето образование да бъдат, да бъдат тези хора, които ние ще представим, които ние трябва да утвърдим. Цветанка Маринова Тончева, Диана Марчева Кирова, Ралица Пламенова Великова, колеги с телефоните, Тимо Глубени и Виктория Иванова Гочева. Това са 4 дами. Това са 4 дами, които в момента работят в средно училище Васил Левски, град Вълчедол. И с това изпълняваме тези условия, които са да са или юристи, или педагози. Защото има и други условия, да не са държавни служители, да не са общински съветници и така нататък и така нататък. Това са лицата, които отговарят на изискванията на първо четене. Ако ви имате някакви други предложения, ако не, който е за така направените предложения, моля да гласува. Против, въздържали се няма. С това изчерпахме дневния ред.